Усещате ли замърсяване на въздуха в Перник? Еми, как че не се усещате? Усещате, разбира се. А какво усещате, като дишате така? Еми, като дишаме, например, аз за мене си го казвам, защото не можем, сигурно съм, или, как се казва, синузители, там хрем или не знам, тук, нали, за носа специално и така за... Просто го се чувства. А как според вас може да се оправи замърсяването на въздуха в Перник? Еми... Да стане града ми по-чист? По-чист? Еми, де да знам, сигурно според мен е всеки трябва да си взима по торбичка, слага си. И мислим, че е така, де, редно е така. И не знам какво трябва да се направи. Нещо трябва, ама га специално аз не мога да ви кажем. А вчерашния кален дъжд, който се изсипа над Перник и други части на страната, мислите ли, че е отровен или опасен за хората? Не мога да ви кажа, по-точно не мога да кажа. Специално не мога да кажа. Ясно. Дали, предполагам, че сигурно е и всеки, който на моето место е застанал, нали сега, че го каже това същото, че си е замърсено. Сам не знам как те трябва да се оправя, но трябва по някакъв начин, не знам. Но мислим, че хората трябва да си спазваме някои това, но това хигиенни за въздуха... Хигиенни навици. Хигиената, ама за въздуха не мога да ви кажа. Добре, благодаря. Еми...